Хората могат да научат много от пчелите. Освен символ на трудолюбие, те са и пример за единно, добре организирано и живеещо в хармония общество, в което всички индивиди работят за постигане на обща цел. Сдружение Нов път Хайредин е създадено през месец май на 2004 година. За времето от своето създаване до сега, Сдружението успява да натрупа значителен опит, експертиза и капацитет в работата с представители от различни етнически малцинства, различни социални групи, деца и ученици. Дейностите на организацията са многобройни и е трудно да бъдат описани на куп. Портфолиото от проекти на Нов път е изключително богато и всеки един от тях е постигнат и реализиран с много труд. Основните дейности на организацията са в няколко различни програмни области – заетост, социални дейности и предприемачество, здравеопазване, образование, младежки дейности и застъпничество. Екипа на Сдружението се гордее с постиженията в областта на заетостта, където, чрез осигуряване на заетост на представители на различни целеви групи, като дългосрочно безработни лица, получаващи месечни и социални помощи и хора с увреждания в социално предприятие Пчела, както и по различни проекти, финансирани от европейските структурни фондове. Социално предприятие Пчела реализира дейности, насочени към осигуряване на заетост на представители от различни целеви групи. Пчела се самофинансира и кандидатства по различни проекти от европейските структурни фондове. Социалното предприятие реинвестира доходите си в различните дейности на Сдружението. А предприемачеството и подпомагането на стартиране на собствен бизнес е предизвикателство за екипа. В последните 4 години са подкрепени над 25 инициативи на семейства, стартиращи или доразвиващи собствен бизнес. В областта на образованието екипът работи за равен достъп и качествено образование, развитие на ролеви модели в най-ранна детска възраст, прилагането и адаптирането на нови подходи в работата с деца от уязвими общности, както и работа с родителите и разширеното семейство на децата. Сдружението работи за изграждане на граждански активни млади хора от различен етнически произход, подкрепа за придобиване на средно и висше образование, мотивация за обучение през целия живот, както и за прилагане и адаптиране на нови подходи в работата с деца от уязвими общности, като добър опит в посока привличането и задържането им в детската градина. Освен това, тези подходи дават възможност да се обогатят педагогическите практики и да се повиши капацитетът на учителите с нови работещи инструменти за по-високи постижения в детското развитие и качеството на образованието. Един от последните проекти на Сдружението е свързан с медийното образование и активната гражданска позиция на обществото ни. Проект „Медийно образование за активно гражданство“ е финансиран по схема за малки инициативи, тематичен приоритет номер 1 – подобрена демократична култура и гражданска осведоменост на фонд „Активни граждани“ по финансовият механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Преодоляването на дефицитите по отношение на медийна грамотност е изключително важно за изграждането на жизнена общност от активни граждани, които участват дейно в обществено значимите процеси и инициативи. За преодоляване на идентифицираните дефицити е необходимо както предоставяне на нова информация и знания, разработване на образователни и информационни материали и инструменти, така и осигуряване на възможност за дискусии, обсъждания, работа в дигитална среда. Повишената медийна грамотност е от особено значение и важност за уязвимите групи и хора в риск от бедност от малките населени места. С дейностите по проекта те овладяват нови знания и умения, които ще им помогнат да се ориентират в изобилието от информация и да работят по-успешно и ползотворно с различните канали на информация. Проектът се реализира в областните градове Враца, Монтана и Видин и общинските центрове на общините Хайредин, Роман и Оряхово, като за целите на проекта бяха разработени и популяризирани сред целевите групи информационни, обучителни и рекламни материали, касаещи медийно образование.
По време на обученията и информационните събития в региона, лекторите не само предоставиха нова информация, но и чрез редица интерактивни методи се стремяха да изграждат умения за прилагане на тези знания с фокус върху повишаване на медийната грамотност и умения за противодействие на дезинформацията. Участниците в обучението имаха възможност да споделят свои добри практики, да поставят на обсъждане въпроси, които ги вълнуват и заедно с лекторите да търсят ефективни методи и подходи за решаването им. Според участниците в обучението, то е било навременно, необходимо и с голяма практическа полезност. Получената информация и инструментариум ще бъде използван от участниците в пряката им работа и във взаимодействието с близкото им обкръжение. Информационните събития в населените места постигнаха своята основна цел – повишаване на медийната грамотност на участниците и изграждане на умения за разпознаване и противодействие на дезинформацията. Събитията протичаха в неформална обстановка, стимулираща активното включване на всеки участник, провеждаха се активни дискусии по реални казуси. В помощ на целевите групи и крайни потребители, освен разработените образователни и информационни материали, бе изготвен и списък с достъпни линкове към образователни материали. Дейностите по проекта допринасят съществено за повишаване на нивото на медийно образование на участниците в събитията по проекта, както и допринасят за изграждане на умения за разпознаване на фалшивите новини и за противодействие на дезинформацията. Според Спаска Петрова, един от експертите в проекта, за мен този проект беше предизвикателство. Фокусът на проекта «Медийно образование за активно гражданство» са хората от нашите малки общини Хайредин, Роман, Оряхово. Успяхме да ги накараме за малко да се огледат около себе си и да започнат да различават фалшивите новини и дезинформацията. Всеки ден медиите излъчват огромен поток от информация. Случки, добри и лоши новини и обикновеният човек често се губи и не успява да разбере, да извлече най-важното за самия него. Човекът на 21 век иска все по-лесно да се ориентира в информационното пространство и все по-лесно да достига до това, което го интересува. За да ползва пълноценно всички налични информационни ресурси обаче, той трябва да бъде информационно грамотен. А всеки един ден за екипа на Сдружение Нов път е предизвикателство. Всяка кауза има смисъл, всеки резултат е постижение.